специално аз до 2007, преди да бъда ректор, наистина управлявах фирма, но не знаех, че тя е на Мардини. И сега от медиите го разбирам. Истина е, че и наши колеги, и аз не виждам нищо наредно в това, са били в фирми, както в цяла България, хора специалисти ги канят да участват с капацитета си и да дават финансови съвети. Да, добре ли разбирам, че от 2007 година вие сте бил финансов съветник във фирма, която се оказва в последствие на братя Маргини? Аз това не го знам. До 2007, от 2005 до 2007 наистина съм бил управител на фирма, но по нищо не ми е говорило да е на Маргини и сега нямам представа. Аз останах впечатление, че в последствие сте разбрал, че е на Маргини. От медиите. Аха, ясно. Медиите. Аха, ясно. Вярно е, че е доказано, че сте плагиат? Не е вярно. Не е вярно. Доказателство само в съда. Това е една история, която се раздухва 1000 пъти. И няма какво да коментирам. Само да ви кажа, това доказателство в съда не е съвсем така, защото един германски министър миналата година си подаде оставката заради доказано плагиатство. Като се види кой е написал това и като се сравни с написаното от следващия, че ако е същото... Господин Биков, да, слушам ви. Аз не знам дали е вярно или не, питам само. Това нещо не е вярно. Значи искаха да ви попречат във ВАК, мотаха нещата, измислиха тези неща. Аз изтеглих документите, мисля, че министъра веднъж също ви отговаря на този въпрос. И за мен процедурата е приключила и аз нямам притеснение. Защо уволнихте Георги Георгиев? Не си вършат работата. И сега точно това е дилемата. Вие искате мнение от хора, които са уволнени. Нормално. Ще имат лично отношение. Тук големи смехори, големи скандали, големи разследвания, че няма такова нещо. Вярно ли е, че сте карал Георги Георгиев да пише оценка на човек, който изобщо го не присъства? Това е долна лъжа. Нека да покаже човека и да каже кога и къде. Секунда само. Само секунда, ако беше господин Адамов. Господин Георгиев. Господин Георгиев. Да. Господин Адамов каза, долна лъжа, че съм го карал да пише оценка на човек, който го няма, да каже кога, къде и на кого. Такива случаи са много и не е карал само мен. В момента кара колегите, аз съм сигурен. Като доказателство, за това, което прави Адамов, тия безподобни манипулации, може да ви изпратим дипломни работи с почерка на Адамов. Само секунда, че нещо. Много ви моля и двамата, спрете телевизорите, само да се чуем по телефона, защото става микрофония и не става страшно. Господин Георгиев, нали ме разбирате, че ако не кажете конкретно име или някаква конкретика, ще излезе, че наистина клеветите господин Адамов. Казвам ми го, така от моя беден 33 годишен опит. Били са доста такива случаи, че се опитам, на студентите не всички могат да и помня имената и тази книжка се дава само за малко в момента, разбирате ли? Тук пише една оценка и това става за момента. Нямаш много време да влезеш с подробности и имена. За плагиатството тогава. Втори въпрос за плагиатството. Той каза, че... Адамов, това е абсолютна лъжа, Адамов, която казва. Има официални документи и доклад на Висшата атестационна комисия. Това беше органа, който го прекратиха действието му до преди година, който отговаряше за даването на научни титли в България и за плагиатство, съответно за отнемането му. Има доклад на Икономическата комисия, има решение номер 12 на Висшата атестационна комисия от 2001 година, мисля, че вече мога да ви изпращам тези документи. Добре. Значи, ще правим втора част, то се е видял с документи. Сега само говорим. Господин Адамов. Да. Господин Георгиев казва, че има доклад за плагиатството. Няма такова нещо. Значи, те размахват някакъв междинен доклад.
решение на ВАК няма по случая. Да не се злоупотребява тази тема. Така. Решение на ВАК няма. Това е междинен документ. Нека кажат как са го изнесли от комисията, като тези документи не се изнасят от там. Ако имаше такова решение, защо не е пратено на мене? Официално. Няма такова нещо. Кажете ми, докъде стигнаха делата срещу вас? Няма дела. От вас го разбирам. Няма никакви дела срещу мен. Как да няма, като сега се чака... Секунда само. Едно от наказателните производства номер 2952 от 2011 по описа на Софийска районна прокуратура е на път да приключи през месец февруари и се очаква да бъде повдигнато обвинение срещу Адамов за осъществяване на престъпление по член 313 от наказателния кодекс. Няма такова нещо, човек. Казвам, че... Няма такова нещо и няма престъпление. Толкова имаше, това са всичко лъжи. Искате да кажете, че срещу вас в момента не се води нито едно дело? Нито едно. Нито едно. Аз нямам такава информация. И защо от уволнени преподаватели взимате мнение? Лате вземете тук, от академичен съвет, от катедри, от деканати, от контролен съвет. Ами защото те са ви подчинени и са зависими от вас. Не може такова. Не може в едно съвременно общество така да си говори. Всичко е прозрачно. Как така са подчинени? И как така 300 преподаватели застават зад мене, 3 срещу мене и вие им давате трибуна и всичко го вземате за вярно, това си е клеветене от всякъде. Аз нормално да им дам и на тях трибуна и на вас, както виждате, дам. Ще пратя екип във вторник. Не, елате в Стопанска академия, интервюирайте професорите, доцентите, ръководителите на катедри, директори, всичко, елате, проверете и тогава. Кажете, защо си забранил присъствието на външни лица на това извънредно общо събрание във вторник? Ама, чакайте, общо събрание не го свиквам аз, има си председател на общо събрание. И въобще не е ставало дума за присъствие на външни лица. Тези събрания се правят в академичната общност. Кой трябва да дойде? А медиите ще бъдат ли допуснати? Каква е работа на медиите? Вие ми казахте преди 2 часа, че за мен няма проблем, мен ще ме пуснете. Да, те ще те пусна, защото ще отравиш мнението, искам да чуят мнението на останалите преподаватели от академията, в цялата академия. Как? Няма никакъв проблем. Как се стигна до посрещането на председателя на предизборния щаб на ГЕРБ в академията? Аз посрещам заместник министъра. И това е, аз не мога, идва заместник министъра и аз да се скрия като мишок. Как заместник министър? Кой е заместник министър? Господин Цветанов. Господин Цветанов е заместник министър-председател, само ако те чуе. Да ме чуе сега, вие тук ме притискате за въпроси. Господин Цветанов, като министър на вътрешните работи, като дойде Сишков, естествено за нас. Само че 2 седмици преди или там 10 дена преди изборите май не дойде ли като шеф на предизборния щаб? Ами аз не съм го приемал като такъв. И не съм го приемал, просто трябваше да присъствам там. И не виждам нищо лошо в това. Не, аз не казвам, че е лошо, разбира се. Не казвам, че е лошо. Как се почувствахте в така плътно долепен до Десислава? Тази Десислава... Така е. Завиждам. 2005 година бал на студентите от ВИПУСК, специалност финанси. Така. Ако погледнете внимателно, ще видите, че там присъства и самия Георгиев, и Бисер Кръстев. И те са били наблизо до Десислава, но така се е случило. Имаше някакъв поздрав. Вижте сега в момента, зад мене, зад ми е Георгиев. Аха. Доколкото разбрах, обаче Магда Майчин не си пада много по учението. Не си е падала да... Нямам отношение към този въпрос. И как? Разбрах от медиите, че тя е наша студентка. Може би от медиите си разбрал, че Красьо Черни е докторант при теб. Не от медиите. Какво стана с доктората на Красьо? Ами нищо, след като
започнаха лобистските скандали, той се отказа. Той се отказа? Той се отказа, просто не се явяваше и ние го отстранихме. Ей, колко сте лоши. И не сме лоши, така е практиката. Трябва да спазваме законите. Когато един докторат не се явява определен период и не си изпълнява ангажиментите, се прекратява докторатурата. Така. Кога има една снимка и твой с Бойко. Това кога беше покъпал? Когато беше кмет на София. Беше така. гост на Стопанска академия. Браво. И обикновено с гостите си снимаме пред дарителя. Доколкото разбрах, и БСП и СДС си ги привлякал, докато са управлявали на твоя страна. Не е въпрос на привличане. Това са представители на централната власт. Що трябва? Какво лошо има в това? Не, аз не казвам, че е лошо, ма. Всичките тези хора не са ходили в другите университети. Аз се радвам, когато има срещу някой човек много някой да рие, да хвърля, значи нещо прави човека. Ти очевидно си човек, който прави. Само ще проверя... Много неща съм направил и трябва да дойдете тук в Стопанска академия, да чуете хората, да чуете преподавателите, служителите. Добре, Дема, ако се окаже, че има решение на ВАК, Висшата атестационна комисия, че си плагиат, и ако се окаже, че все пак има дело срещу теб, какво правим тогава? Ще си подеш оставка? Не, няма да си подам. Първо няма решение на ВАК и после аз не знам за какво дело има. Добре, ако има, значи, аз казвам така, ако ти казваш две неща, ако се окаже, че лъжеш, тогава, значи ти един лъжец не може да бъде ректор на което и да било висше учебно заведение. Съгласен съм с вас, но аз не ви лъжа. Няма решение на ВАК. Ако има, аз казвам, ако има решение на ВАК и ако има дело, което е срещу теб и не приключило, както пише тук дело номер 209-52 от 2011 година, ако има... Аз не знам да има срещу мен дело. И като има дело, това дело трябва да завърши и да каже виновен ли съм или не съм виновен. Точно така. Не завършило дело. Не завършило дело имало. Ако има, не знам. Аз не знам. На мен никой за нищо не ме е питал. Само че... Да ми кажат, вие сте обвинен, вие така. Няма такова нещо. Няма дело до не знам да има дело са доста различни неща. Ами добре, аз като не знам, значи за мен няма. Добре, хубаво. Господин Адамов, чакаме вторник и с интерес чакам като дойдете в София да се видим, да се чуем. Вторник сме на линия там. Ще се видим, ама това не са хубави неща. Не са, така е. Които правят. Не е хубаво така да се каля, да се черни. Така е. Ако аз бях виновен и ако всичко това, те глупости, дето се говорят и клевети, бяха истина, щеше ли да ме избират тези хора тук за ректор? Добре, благодаря много. Това беше господин Величко Адамов, втори мандат ректор на Стопанската академия. Стопанската академия с по-голям бюджет, отколкото на общината. Вторник извънредно общо събрание, на което забранил достъпа на медия, ама за нас ще да направи изключение. Дела има или няма, ще продължим нататък с опитите за разнищване на тая история. Преди, може би, около година и нещо или две, господин Цветанов пред BTV заяви, че господин Адамов ще се разследва не от Великотърновската прокуратура, а в София, за да бъде по-обективно разследването, защото имало срастване на местни такива фактори с контролни органи. И обаче от тогава какво стана? Стана така, че през октомври, дайте господин Цветанов при господин Адамов, октомври 2011 година, малко преди изборите, господин вице-премиера гостува на господин Адамов, както той казва, според други, един от уволнените преподаватели, шефа на предизборния щаб на ГЕРБ е гостувал там. Така че това са нещата. Как се изменят живота, как се изменя. Веднъж разследван и господин Цветанов пледира, след което става друго. Това е положението, уважаеми зрители. Пираме до тук.